успяваме на талантливите, успяват постоянните. И искам да ви кажа, че аз други години, така от малък и така, да, започнах първи или втори клас да свиря на пиано. Аз нямам дълго години пиано, в седми клас. И ходих в читалището по Лешак. И веднъж една вечер не бяха заключили в читалището. Да, защото съм отишла да свиря.